ЦСКА победи Карабах и се завърна в Европа с гръм и трясък, тежки 120 минути, но все пак взехме своето. След тежките критики срещу Христо Янев, нашия отбор продължава и ще се изправи срещу Макаби Тел Авив в следващия кръг. Преди това първият матч от първа лига срещу Дунав. Разбира се, ще направи някакво промени, за да могат да починат момчетата за следващия матч. Цварс най-вероятно ще започне. Перейра, Брахими, Панайотов в центъра. Нашия отбор със самочувствие ще владее топката, ще иска да не допусне грешките, които направи срещу Ботев. За Дунав паднаха от Левски 2-1, леко загубиха от Лудогорец с 2-0, тежко гостуване, повечето от момчетата, това им е първи матч най-вероятно и на Васил Левски. Трудно ще може да се противоставят на нашия отбор и ние си мислиме, че ЦСКА, разбира се, с голямата си фенска маса, която според мен ще напълни пак стадиона, ще победи без да допусне гол. Втория матч за понеделник ще представим матча от датската лига между Силкеборг и Копенхаген. Копенхаген игра срещу Житомир, украинския Житомир, трудно ги победи, доста голове си вкараха, падна се с унгарския Дебрецен, ще направи рокади в състава най-вероятно треньора на Копенхаген. От друга страна Силкеборг традиционно резултатен отбор, доста гола си вкарват, последните 5-6 мача над 2 гола и половина, над 3 гола и половина, Копенхаген ги победи 7-0, 4-0 и ние мислиме, че задължително гола ще има в този матч и нашето виждане е над 2 гола и половина.